На 14 октомври храма Света Петка Българска в местността Рупите ще отбележи своята 30 годишнина с богата програма. От 11 часа ще се проведе тържествена литургия храм Света Петка Българска. В 12 часа ще бъде изчетено слово за Ванга и храма. В 12 часа и 15 минути поздрав от хор Планинска песен специално по повод 14 октомври. 12 часа и 30 минути. Представяне на книгата «Памет за Ванга» от Жени Костадинова. В 13 часа и 30 минути ще бъде раздаден курбан за здраве. Заповядайте. Откъде сте? От София. Специално за мястото ли сте дошли да посетите? Да, разбира се. А за първи път ли идвате? Не, за втори, може би, но много отдавна. Много отдавна, да. Как ви се? Красиво, спокойно. Ами да, променено. Просто е по-застроено зад, което виждам. Но още не съм разгледала, не мога да кажа. А знаете ли, че в понеделник ще се отбележи то големия празник, да. Пътков ден и 30 годишнина на храма? Да, да, знам. Но може би тогава ще има повече хора. Сега много по-спокойно. И може би затова решихме да дойдем днес точно. Най-добрия вариант сте избрали със сигурност. Тук мястото е изключително посещавано и почета към Ванга е голяма. Разбира се, просто няма спор за това. Преклон пред нея просто, няма как. Откъде сте? От Видин. Чак от Видин сте дошли. Специално ли дойдохте да посетите местността Рупите? А не, ние сме на почивка малко в Сандански и решихме да дойдеме така и така сме дошли до тук. Да съчетаете, за първи път ли идвате тук? Не, не за първи път. Идвала съм преди години. Идвала съм, когато баба Ванга беше жива. Тоест, сте имали лична среща с нея, така ли да разбирам? Да. Нашето семейство е имало лична среща с нея, но това е 92-а година някъде беше. Ако не и по-рано, не си спомням точно годината, но многото давна. Изпитвате почит към нея, разбирам. Да, да, точно така. И тъй като бяхме тук наблизо, решихме да се отбием. Ние сме една страхотна група и всички решихме. Ей, времето позволява. Да. Знаете, че ли в понеделник ще се отбележи празника Петков ден и 30 годишната на храма тук? Да, Света Петка. Тогава идват много хора. Ние не можахме да съчетаем с този ден, но пак успяхме да дойдем. Хубаво е да се дойде на този ден, да се посети храма, да се отдаде почет на тази жена, която тя заслужава да бъде почетена. Къде е тази хубава група? Тази хубава група от София идваме, но това са ми гости от Беларус. Здравейте. Това са ми сватовите зведом. Специално ли сте дошли, за да посетите местността? Специално сме дошли и тук, и Рупите, и на Хераклея Шинтика. Какви са вашите впечатления? Аз идвам много пъти тук. Това е едно страхотно преживяване. Знаете ли, че в понеделник е големия празник Петков ден и ще се отбележи тук на 14? На 14, но няма да може да дойме тук, защото ние заминаваме за Гърция малко и там да погледаме нещата. А значи имате обиколка. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Харесва ли ви тук? Но ми плохо по-български. Ми беларуси. Да. Хубаво? Тук? Хорошо. Очень, очень хорошо. Очень вообще. Ми любим баба Ванга. Мы любим.